Здравейте всички, аз съм SkyMountBG и все още имам коледна украса. Миналия вторник качих видео по случай събирането на 1000 абоната и обявих giveaway, за който ви говорех, който толкова много време ви обяснявах, че ще се случи на H1Z1 и мишката на каньон. И дойде последния ден от giveaway, дойде въпросния понеделник и чакайте да видим сега за една седмица колко са скочили абонатите. Рефрешвам и можете да видите така. Ето тук до голямото черно петно се вижда 303. Това са 1303 абоната, т.е. 303 абоната от предната седмица, даже по-малко от една седмица. Днес не искам отново да ви благодаря за това, че помагате моята мечта да се изпълни, да мога да съм контент креатор, да съм стример, да съм ютубър. Да, някакво повече ви кажа, наистина много мерси, надявам се с този giveaway малко така да мога да върна това, което вие ми давате на мен. Много ме нахулихте между другото вчера за телефона, че е разбит някакво напрато и дълго време беше здрав. И накрая просто падна на пукса и от тогава спряме пука, защото така или иначе е щупен. Някакво го паза скоро, ще го оправим между другото и като хода да го оправим, ще имаме едно travel vlogче от тук до София, ще бъде снимано с камерата, понеже това ще трябва да го остава в София. Да. Нямам вече наистина какво да кажа, тотално се изчерпах от дрънкане на глупости, нека се преместим на компютъра и да изтеглим победителя. Преди да изтеглим победителите, искам да ви помоля отново да влезете в моя клан на Clash Royale. В момента някъде около вас виждате самия клан. Аз отварям играта, за да мога да направя скриншота, който да сложа около мен някъде. Искам да ви помоля да влизате, понеже този клан чест беше малко така по-слаб. Не успяхме да го съберем, много от силните играчи лефтнаха. Защо не си спрях звука, за да не чуете скриншота? Един господ знае. Опа, трябва ми нов скриншот, защото тук ми се вижда гейм центъра. И пак не си спрях звука, аз съм малумник. Така, много от силните играчи, които имахме, лефнаха, двама-трима. И моля ви, влизайте, играйте за честа, защото няма как да влязат хора, когато няма хора. Защото те казват, не пълните честа. Как да напълним честа, като не влизат хора? Затова влизайте да развием клана, смъкнал съм купите на 2000, защото не ги смъкнах аз, смъкна ги модераторката на стримане, както и да е. Та купите са 2000, вече не са 2400, идвайте да пълним честа, важно ми е. Пренасочихме се вече към студиото, много ма дразни как преминавам от звука на камерата, която няма микрофон към този микрофон и обратно, понеже са доста различно качество, но... Все пак няма как да го променим, докато не ми пристигне микрофона от Китай до тука, което очевидно е по-дълго, отколкото дядо Коледа да обиколи света. Виждате, намираме се в Глим, откъдето ще изтеглим победителя. Виждате, имаме 217 човека записани. Искам да видя... Така... 1053 входа от тези 217 човека. Всеки от тях трябва да ми е абонат, между другото, това го помните, задължителното условие беше да бъдете абонати и сега отиваме на Winners. Сатия Invalid Actions. Еми, аз по откъде я знам. Пиши, че има 3 инвалидни акшена. Никаква идея, дано не съм сгафил нещо тотално, защото ще ма линчувате. Така, цъкам Draw Winners, ще изтеглим двама победителя. Отново повтарям, първия печели H1Z1, чийто код закупих точно преди да снимам клипа. И втория победител печели, ето този готин мишок, който ще пристигне отворен, няма да пристигне запечатан, понеже искам да тествам дали мишката работи. Това ви казвам, няма да ви прата запечатана кутия, ще бъде отворена и ще бъде тествано просто дали мишока работи, защото не мога да си позволя да прата неработещ продукт. Затварям си очите и теглим победителя. 1, 2, 3. Аз съм глупак. Значи,
Едно, две, три. Изтеглихме Теодор Кунчев, който печели заради това, че е абонат в YouTube. И Юсеф БГ, който печели заради това, че е видял Instagram профила ми. Така, това са вход номер 120 и вход номер 520. Виждате, през 400 човек, през 400 входа. Момчето Теодор, което печели H1Z1, е от Троян и Юсеф е от Бургас. Ще се свържа с момчетата по имейлите, които са ми оставили тук. И ако мога да издира още някакви други там работи, да мога да им пиша, да съм по-сигурен, че ще видят. Да знам как да се свържа, защото с Юсеф трябва да се свържа, ми даде офис на еконт, до който да му изпрата мишката, между другото. Не дай да го пише печага в коментарите, защото ще стане много голяма глупост. Аз ще се свържа с тебе, ще го измислим. Така. Еми, това са момчетата, надявам се да са щастливи на наградите си. Връщаме се обратно на мястото, откъдето започнахме видеото, за да кажа няколко последни думи. Така, вече сме в края на видеото. Видяхте кой спечели мишката, кой спечели играта. Честито на момчетата, да си ги ползват със здраве, надявам се да си играеш играта, братле, да те изкефи и другия печага да се цъка с мишката яко. Да ви е забавно, да съм ви така доставил аз на вас малко удоволствие, както вие на мен ми доставяте удоволствие всеки път, когато видя лайк на клипа ми, когато прочета някой от коментарите. Между другото, за стрима да кажа, twitch.tv на клона черта skymabg, че миналата седмица имаше много малко стримове, което тъпо вече ми одобриха и трите емотиконки за 5, за 10 и за 25 долара съб. Имаме един абонат, който се абонирал вчера, мерси на момчето Мартин, мисля, че се казва, аз не стримвах вчера, но той се абонирал. Мерси, ти си първия ми съб. Идвайте на стримовете, продължавайте да гледате в YouTube, надявам се аз да продължавам да правя клипове, които да ви харесват. Тази седмица връщаме ново игрите, защото миналата седмица почти нямаше игри, миналата седмица имаше 3 гейминг клипа и 4 клипа, където просто ме мързи да правя нещо друго. Общо взето е това. Мерси, че сте до мен, мерси, че ми помагате, мерси, че толкова много развихме канала. Надявам се да продължаваме да растем и да станем една голяма, голяма армия, да имаме яки тениски, яки свичери, да не съм се и то селташки свичер. А и тук да пише, аз обичам хората, които са абонирали за мен, понеже те са най-готините пичове на тази земя. Да, мерси! Отново, за пореден път, наистина съм много благодарен. Ако това видео ви е харесало, ако видеята ми в принцип ми харесват, пръснете един лайк, абонирайте се за канала ми, харесайте Facebook страницата ми и ме последите в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, както всеки път. Мерси и бай-бай!